Продължават заниманията в детска игротека Палавници от програмата за лятна работа на Обединен детски комплекс Детско лято 2018. Целта е малчуганите да се забавляват през ваканцията, като за тях са организирани редица мероприятия. Основно участниците в игротеката рисуват, спортуват и играят сред природата. Днес децата си направиха разходка в лесопарк Исърлъка, където посетиха зоопарка и поиграха на воля в детският кът. Как си прекарваш през лятото, ваканцията? Харесва ли ти, забавно ли ти? Да, много добре. Какво най-много правиш? Да ходя на плуване и да ходя на отеката. Искам да я прекарам в игри, да се забавлявам. Успяваш ли да го постигнеш това в Обединен детски комплекс? Имате много инициативи. Да, имам много и приятели и всичко е супер. Тук на лесопарк Исърлъка идваш ли често? Харесва ли ти? Да, с моите родители идвам често и ми харесва. Как се забавляваш най-вече? Ми играя на различни игри, криеница, гоненица с приятели, е забавно. Да карам колело и да съм на плаж с приятели. Всяка година в заниманията на Обединен детски комплекс се включват деца както от Кюстендил, така от страната, а дори и от чужбина. 11-годишният Кобрата от София и ще прекара част от ваканцията при свои роднини в Кюстендил. Защо се записа към Обединен детски комплекс? Защото обичам да играя с приятели, да не ми е скучно. Обичам така да ми е забавно. Харесва ли тук в Кюстендил? Да, много. Какво е мнението ти за лесопарк Исърлък, а не сте тук на разходка? Много ми харесва. Това е много красив обект от Кюстендил. Той е известен с това място. Много е приятно. Как ще прекараш ваканцията? Какво ти предстои? Ще ходя на море, ще идвам тук с приятели, ще карам колело, ще уча, ще чета. Организираните занимания по спорт също са част от детската игротека. Децата се занимават, преподавателите в Обединен детски комплекс, които всекидневно полагат грижи за създаването на приятна атмосфера и настроение в игрите.